Не. А как ще го качиме сега това? Ти каза, че от всеки се вижда поделението. Що? Аз трябва да ги спадна, обаче ще играе навсекъде. Май да. Предна да ли? Я чай колко ти. Ти спадал ли си? Не. Не. Не, има въздух. Да, бе. Има. Тя преди малко беше така. Да пробваме да се качиме. Аз нищо не виждам. Бега, това спускаме се ба майката на рамото. То тук качването може да е по-лесно. Да. Със сигурност. Много лесно ще. Ще има земя в иллюминатори, видна. Дали? Не. От си, бе, изключено от скорост лети. Да ходим натам? Или да пробваме нагоре? Ако искаш пробвай. Тя има да. Ще намеря друг път. Да се спуснем още един път надолу. Какво правим? Ми да пробваме да се качиме или дайте натам да ходим и после ще се мъчиме. То. Бензин имаме. Да, бе. Да се окопаме в някоя даре. Един със сигурност ще излезе. Защото натам мога да са такива спускания, ама да се по-къси и да тренираме. А? То ще падне на равното. Па той си измори вече. И ми се връщаме тогава. Да. Защото се изморих. Не, бе, аз тук се метна си по Да. Просто трябва да фанем леко по-леко пътече. Не просто трябва да фанем пътечката към горна. То не остана надолу. Да, и после отдолу нека. Не бе, си намерим нека вчерен път да си караме малко. А къде бе? Откъде знам? Не, надолу се прибираме. Що? Ще изпотрепяме. Леко. Не бе, ти си изморил от ли си? Емиле. А? Емиле. Не, си ходим. Пусни го отгоре без спирачка и на съединител. Не.
Еми, то затова се пребивам. Добре, дай надолу и някъде вдясно. Сак си панталона, майка му ден. Да, Сега, че ми се вият гащите на две места. Не, на едно. Имаш ли го как се търка? Да, Yes. ама отдалеч. Това като задобреме, тук мога да се качвам. А? Ако няма толкова листа, за да се виждат коловозите, да. На пролет. И като има и кал. А? Като има и кал. Кал, ако има, няма да го качим никога. Това е такава глина. Ага. Абе, онова деца катерихме е по-стръмно с камъните. Сега там? Да? Значи това ще го качива. Ема няма са. На листата се хлъзгат и не се вижда. Да, бе. Пустих. Напред. Не мога да се кача от тук. Не. Трябва да влезна в коловоза. А? Не мога да се кача. Това ми е по-удобно. Да. Ама на скорост. Да, бе. И го пуска и леко само.